Районният съд Стара Загора наложи условна присъда на 23-годишния Недялко Зумбюлев от Раднево. В микробуса, управляван от мъжа, полицията откри 28 мъже от Афганистан. Зумбюлев бе задържан на 1 октомври в квартал Железник в посока село Богомилово. При подаден сигнал с стоп-палка от полицейски служител, той не се подчинил, намалил скоростта и скочил от микробуса. Опитал се да избяга между блоковете, но е застигнат от полицаите. При последвалия оглед е установено, че карусерията на микробуса пътували 28 мъже от Афганистан, между тях и непълнолетно лице на 17 години. Всички са влезли в България без документи за самоличност. Днес зала номер 10 съдът одобри споразумение. Съгласно Недялко Златев Зумбюлев получава условна присъда от 2 години с 4 годишен изпитателен срок и 5000 лева глоба. Подсъдимият излезе с усмивка от съдебната зала и каза, че е доволен, че си отива вкъщи. Как се забъркахте? Нищо не мога да кажа. А доволен ли сте условно? Доволен съм, че най-накрая свърша адът, в който бях в продължение на един месец. Какво беше в продължение на един месец? И бях задържан под стража, което също никога не съм го изпитал. Съжаляваше, че така се случи? Разбира се. Повече няма да правиш така? Не. С бежанци няма да се занимаваш? Не, с нищо, което... Е извън закона? Да. Мъжът е с чисто съдебно минало. Обвинението срещу него бе за подпомагане на чужденци да преминават в страната в нарушение на закона. Съдебният акт на районен съд Стара Загора е окончателен и не подлежи на обжалване.